Какво става, хора? Днеска отново сме при повторенията и днес по-точно The Doghouse. Скатерите са три. Избираме залепващи символи Wild. И да видим първата вратка. Тройка на трета. Изглежда добре. Това е доста добре, обаче трябва да дойде на четвъртия. Трябва просто. Без четвъртия Wild сме доста слаби. Добре, затвори каишките. 170. Бонусът струва 200 на 2 лева. Имаме найсче 44, последната вратка. Добро затваряне на сините. 654. Топ печалба, топ печалба. Пускаме да видим второто повторение. Залепващи, естествено. Два лауда на първа. И затвори лаудовете. Още на втората вратка. Още един на четвърта. И последна вратка. Това беше от нас нашия бонус. Благодаря ви, че гледахте. А вие внимавайте, можете да се абонирате, можете да харесате клипа и го споделете с приятели, за да разберат повече хора за нашия канал. Благодаря.